Салата с рови зеленчуци. Необходими са ни зелени салатки, домати, домати чери, моркови, зелена, жълта и червена чушка, зелен лук, зелен чесън и 2-3 сварени яйца. В форма за торта оформяме нашата салата. Като на дъното поставяме половината от салатките, редим морковите, зелената чушка, зеления лук, червена чушка, зеления чесън, жълта чушка, нарязаните на дребно домати, и най-отгоре поставяме останалата салатка. Разтъргваме яйцата. Окрасяваме с домати чери, които разрязваме на две, и поръсваме с макдоналдс. Прибираме салата в хладилник за 4 часа. Добър апетит!